Ами, получихме вашите отговори. Очаквам на този въпрос цели 7 верни отговори, но са 6, което пак не е малко. Естествено, само отбор номер 2, за съжаление, са дали грешен отговор. Всички останали са отговорили правилно. Става дума за Симбюла. Въпрос номер 5. Уважаеми знаещи, слушайте много внимателно и си записвайте, защото ще изброяваме животни и съответстващи им числа. Носорог 16, делфин 12, коза 5, слон 22, кон 11, котка 2, куче 2. Царя на животните лъв само 3,5. Колко е това число при човека и защо? Минута.